няма да го представям, той сам ще си представи нещата и... Мъглата бавно се спусна в комина на душата ми, разпали тих огън в комината на чувствата ми, настани се удобно в креслото на тялото ми и остана завинаги, докато не изчезнах напълно погълнат от безвремието й. Отвъд ще прекрача прага на този свят и ще премина вратата, която ме отделя от теб. Отвъд думите, мислите, отвъд себе си чувствата, реалността. Вратата е вече зад мен, затваряме тихо, бавно, до край. И тръгвам навън да те търся в други пространства и смисли. Съня и отвъд всичко познато и в този друг свят, там ще те срещна и ще настъпи за нас вечното лято. Обещание. Добро утро, слънце! Добро утро, нов ден! Усмихнах се и си пожелах да мечтая за теб, животе мой, да бъда цял изподелен, да съм ведър, весел и човечен, да давам надежда на всеки, да създавам нови пространства, да творя вселени от смисъл, да живея във всеки момент, да се радвам и вярвам на всяка частица живот. Обещавам. Разкош и тъжество даряваш ми, щом зървам погледа ти благосклонен и бавно се потапям в сините ти езера. Купнея всеки миг да бъде вечност и в океан любовен да се къпя до смъртта. Ти ще ме погледнеш с любени очи и в тъмата ледна ще да прозвучи арфа многострунна. После ще се свири нежно в лейта, а аз ще те целуна с огнена уста. Днес душата ми ликува, стихове за любовта ни ще редя. Най-дългият ден, тиха утрин, ярко греещо слънце, на топли пясъчни дюни и синя изкряща вода. Ти лежиш на брега, спокойна и толкова истинска. Аз също съм там, близо до теб, в тихата утрин, под яркото слънце, сред топлите дюни. Пред нас е морето, синьото,
цвета на най-дългия ден. Обличам с думи голото ти тяло, плътта, така покрита с тупи и чезне като сянка в отражение на огледало. Рисувам в крехки форми, ликът ти е ефимерен, а мракът се сгъстява, оставам сам по пътя черен. Още купнея по теб. Бяхме тъй близки, исках те лудо, мечтаех. Чаках с трепет нашите срещи, а те бяха толкова кратки. Мечтай да сме едно. Това вече е само спомен далечен. Ела, мила, да те прегърна за сбогом. Снегът, зеленина сънува, е заглавие на друго стихотворение. Там, където ти и аз ще бъдем две волни души, ще тичаме, ще се смеем, ще танцуваме в сърцелените треви и ще пеем с птиците. И ще творим поезия от всеки миг. Там, в друг един живот, ще бъдем само двамата и ще се обичаме завинаги. А тук е тишина и бяла пустоше душата ми. Снегът, зеленина сънува. Смях. При вечер от биската поляна се чува глъчна компания. Смях, избухващ, изтихващ. Лек ветрец подухва от запад. Аз седя на улющена пейка и бавно отпивам на глътки мълчание. В очите ми сълзи напират, сърцето е буца корава. Мисли по отминало щастие, дни на веселие бавно изплуват и после изчезват в близкото езеро. В мен е и тихо, и празно, а навън е свежа при вечер. И залезът багри всичко в лила. Смях се носи от всякъде, аз притихнал седя на улющена пейка в парка, невидим и сам, събирам сълзите си в шепи и спомням си възторжите на младостта. В утробата на утрото раздвижвам крехката си плът и малки пръчета разтварям. Поглеждам любопитно към света, с онзи чист и искрен поглед на дете. Роден отново, усмихвам се на слънцето и чувствам снежната си кожа в шерството на чудото живот. Вятърът ради вълни в косите ти, а аз притихнал като морски фар, насочвам към лицето ти лъчи на възхищение и радост. Прекрасна си като мечта, разкошна си като богиня, събрала в себе си ефирен ум и красота. Даряваш ми купнежи и възторзи всеки път, и всеки път, щом зърна синото небе в очите ти, мечтая този миг да стане вечност и в океан любовен да се къпам. Слънчев ден и нежно вдъхновение ти пожелавам, мила, тъй както аз съм вдъхновен и очарован и пленен от твоята ярка светлина и трепетно купнеж да те видя. Денят изгря и един слънчев лъч лекичко проползя през косите ти, погали челото ти, спусна се тихо по линията на носа ти, продължи надолу и закачливо се заигра с зърната ти. Ти се усмихна нежно на сън, клепачите ти потрепнаха и сънят бавно отстъпи пред обещанията на новия ден. Смъртта е занимание самотно. Умирам там, където не присъствам. Смъртта е там в сянката на моите отсъствия. Животът е споделен и радост. Там преоткривам се чрез другите и търси смисъла му неизказан. Животът е присъствие и светлина. И онзи див импулс да се обичаме. Веща е вечерта, купнежи по вълшебни светове и вятърът в косите гали. В очите уморени от деня, гори от въгнищата още не угаснали, тих пламък и надеждата е още жива. И навярно никога не ще се предаде на мрака. Душата, ах душата, тя за любов купнее и споделеност тя жадува. И пак пътувам към дома, цял съм и добре се чувствам. Но това усещане за преходност и тленност тревожи мислите ми. И пак купнея и мечтая,
за онези мигове щастливи, когато двама с теб ще сме една душа и тяло и ще пребъдем в една безкрайност. В лабиринта потъват мислите ми клети, снегът засипва стъпките ми и чувствата замръзват в ледени висулки. Безкраен бяг се носи към звезди от прах и хоризонтът чезне и няма бряг, а черна бездна ме обгръща и черни облаци очите ми поглъщат. Навън е бяло, ослепително, до болка бяло. Да върна дните и започна от начало, не, не искам вече не. Едничкият купнеж задуван е духът ми волен да е песен, да пее в цялата си страст и босите ми ходила да стъпва здраво по земята. Но щом размахам ангелски крила, да мога да достигна небесата и там да те открия, мила. Есента с багрени завива, аз в сивото се давя и призрачни мъгли, душата ми се впиват и цветовете ми умират бавно, ритуално. Навън е топла есен, а вътре в мен е зимен студ и леден вятър бавно гърлото ми вледенява. Миг. Пърливият въпрос за смисъла застина между устните. Косите разпилени укротиха вятъра, в очите уморени, засия забравена усмивка. Пред себе си видях ликът на свободата. В нощта невидими ръце ме милват поморените ми слепоочия. Мъглите като финна паяжна са оплели мислите и в синкави от блясъци потъват в мрака, надеждата и радостта. В нощта на тихите отсъствия аз крача към дома, изгушена до мен върви тъгата. Моя вярна и неотделима спътница. Какъв ли ще е утрешният ден? Щастие. Преливам от възторзи всеки път, когато се усмихне щедро и очите ми блестят с онази чиста и неповторима светлина. Блаженно се разтварям на безброй прашинки, щастие. Всеки път, когато галя устните ти нежни и после ги целувам страстно, отдавайки се искрено и без остатък. Шумът от плясъка на две ръце бавно заглъхна на юг. Останаха само очите, приковани в линията на хоризонта, където спомените се оттеглиха. Тялото застина в каменено и някъде в кухата му вътрешност мелодия неземна зазвуча, като в неръкотворен храм. И нямате в моите дни, сънувам мрачни бездни и пия на горчиви глътки от чаша на твоето отсъствие. В ума ми блъскат се отчаяно несбъднати възторзи и непоискани тъги. И болката е толкова голяма и мъката по теб непоносима. Изгубвам се в мъглата, черната, а път назад обратен няма. Като нежен и недосънуван блян, присъства образът ти в моята памет. Като море при отлив, оттеглят си милувките ти от бреговете мои. И всеки ден без теб е празнота и радостта си отишла. Разтварям се в здрачата мносин, безплътен съм и липсвам. Време ли да свършим? Късите панталони на сиромашкото лято безгрижно се разхождат и слънчевите пространства на града. Случайно срещнали са погледи, почти невинни усмихвания, разминаванията са неизбежни, както и влюбванията. Търкалят се годините по магистралата на времето и ние сме търкалящи се камъчета разпилени. Срещнахте, влюбих се, чакахте, дишвахте, радвах се, любихте, плаках, загубихте. Срещнахте, потъна в очите ти сияещи, влюбих се в игривата ти усмивка, в нежния овал на лицето ти, в ефирната мекота на кожата ти. Пожелахте и тяло, и
духом. Поисках да те виждам всеки ден, да дишвам дъха ти, да споделям живота си с теб. Бях вдъхновен, укреглен и купнеещ. Тръгнах от най-възторжени мисли, чаках с трепет нашите срещи. Тъгувах сред бързите ни раздели, купнеех с теб да споделям и дните, и нощите си до края и да пребъдна в безкрайното щастие. Сега съм безмълвен, изпразнен, обезкръвен. Без думи да те върна при мен, безсилен да те прегърна. Не си отивай днес, постой, бъди с мен и тази нощ. Без теб аз няма смисъл да живея. Не позволявай страстите ни да изтлеят и споделените ни откровения да изгорят. Бъди до мен и аз до теб. И аз до тебе, мила, тъй както бяхме споделени. Спри, не тръгвай безразлична, не ме оставяй без душа. Не си отивай днес, постой. Обичам те безумно, безгранично. Без тебе, мила, аз самотен ще умра. Жълтите павета редят къси разкази, споменените си от лятната вакханалия листа. Студените вълни на есента нахлуват в моето небе и аз заравям сухи пръсти в жадната земя, прелиствам лист по лист душата си обрулена и търся ведростта на лятото. Глътка кафе преди пробуждане, косата на горещо лято и море, усещам как разпилените ми мисли бавно се подреждат като невидими делфини. Небето се отваря в сини кръгове надежда, тиха музика се лее на вълни, тъй нежни, както само утрото умее да твори. В пространството помежду ни имам метеорен поток от въпроси, които към сърцето на твоята планета се носят. При теб е обратното. Пространството помежду ни ти имаш най-плътната материя отговори. Сълзите напират в очите ми. Морето ще преплувам в лодка без гребла, ще викам името ти сред вълните бурни и вместо стръв на куката ще закача сърцето си кървящо и ще замятам навътре и надълбоко в теб и в някой ясен слънчев ден ще бъдеш моя цялата, изкряща, мятаща се. И ще ме обикнеш, както само ти умееш, всеотдайно и завинаги. Ще бъдем два делфина в океанно щастие. Сънувам ми и в своите купнежи не съм ли аз, оплетеният в мрежи от илюзии на празни. Отново съм в морето сутрине и аз прегърнал здраво любовта си, се нося по вълните и викам името ти. Една едва мъждукаща звезда ме води към теб, към изгрева на утрото. Тъй както слънцето през облаците път пробива, така и ти ме заслепи, умая погледа ми, спря дъха ми и вцепенен и ням останах аз в очакване. Отново да те видя. Фатално привличане. Пътят е само напред, а после потапене, вричане, звездите щедро раздадени, хоризонтът безкраен е, мислите светли са, чувствата жарки. Фатален завой, пътят без изход е, краят настъпил е вече. Най-дългата зима е тази, която сковава мечтите ми в ледени блокчета прах. Тази, в която стоя на спирка без път и посока и чакам да минеш случайно. Най-дългата зима е тази, в която те губя, преди да се срещна душите ни, в която те вече те няма, а аз чакам те вледенен на самотната спирка, където зимата не свършва и пролетта не ще настъпи никога. Сияние. Последно. О, свят, щастлив съм аз, спокойно, тихо, без излишна страст. Животът лее се в гърдите ми и любовта в очите ми строи. Красив ли си, о свят, не зная, но в теб намирам радост на умая в малките неща да виждам смисъл и да създавам красота от всяка проста мисъл.
неща. И какъв е този куфар, от който ги извади? Микрофона да ги казвам. Както искаш. Всъщност това не бяха мои стихове. Това бяха стиховете на един човек, който аз не познавам, който си забравя този куфар и аз го намерих. И всъщност аз четох чужди стихове. Така че нищо не мога да кажа повече. Благодаря. Борислав Стоянов и неговия куфар.